Приятели, очаквайте в събота от 16.30 с повторение в неделя от 10 часа. Втори филм от най-красивият фестивал на изкуствата – Модата и красотата. 24 години модна фиеста Обена. Започваме с най-новите колекции, както и ще ви покажем част от нашите гости – певецът Георги Диогеров, моделите Крис Пасева и Стели Димитрова и други. Гледайте ни, започваме!